Здравейте, приятели! Добре дошли на моя YouTube канал. Малко с главата надолу. Казвам се Лалияна, за тези, които са за първи път. Благодаря, че решихте да дойдете и да видите това, което искам да ви покажа. Предишното видео го свърших някакси много рязко. Чак аз се изненадах какво се случи. Няма значение. Продължаваме нататък. Така, това, ако не греша, четвъртото видео от поредицата ми, колко картички мога да изкарам от един пакет дизайнерска хартия 6 на 6 инча или 15,2 на 15,2 см. Да отидем на къмпинг. Може да видите другите видеа, ще ги направя в един общ албум, да го кажем, в YouTube. Ще сложи линкове също така. Да започваме. Предишното видео показах много картички от един и същи модел. Сега и съответно за сега останаха само две картички, които съм подготвила за момента. Това не означава, че няма да направя още, защото имам материалите. Но трябва да ги измисля картичките. Реших първо да запиша всичко, което вече съм подготвила и след това да може и да стане, ако махна капачката. И смисъл да измисля другите за следващите видеа. Между другото, до сега винаги съм знаела колко картички ще излезат. Просто защото когато човек си подготви предварително, знае всичко, но в случая след като изрязах това, което съм изрязала, съответно забравих за тях и доста месеци отлагам да направя тази поредица. Просто се случват разни работи около мене и вдъхновението понякога липсва. Не, че искам да се оправдавам, но не ми се получи да направя по-рано видеята. И сега трябва да измисля и останалите картички. Така както казах, по принцип винаги знам колко картички ще излезнат. Но този път я самата ще изненадам себе си. Чудо! Да изненадаш себе си. Звучи доста интересно. Не мислите ли? Рядко ми се случва да се изненадвам по принцип, а да изненадам сама себе си, това ми се случва още по-рядко. Така че... ще бъде интересно. Реших да слагам подложки отдолу, да слагам допълнителна хартия, просто за да давам малко повече контраст. От тези картички направих 3. От този модел имам предвид, направих 3 картички. И така, първия модел картички, защото няма да кажа първата картичка, първия модел картичка е готов. Както виждате, въпреки че ползвам едни и същи материали и един и същи скетч, един и същи модел, мисля, че като цяло картичките се получиха различни, което е винаги много интересно, поне за мене. И сега втория модел, който съм приготвила за днес, съответно е скетч номер 3.
Не знам, дано да се вижда. Всъщност, естествено не е абсолютно същия, защото тези модели могат да се правят буквално, а могат да се ползват и като вдъхновение, в случая по-скоро като вдъхновение. И затова си слагам и другата картичка, да мога да съм сигурна, че то няма грешен начин. Всъщност няма как да сбъркам, просто защото какво означава да сбъркам? Ще сбъркам, ако се опитам да направя... Ако съм... се опитам да направя... да повторя същото и не успея да го повторя. Тогава ще бъде грешка, иначе оттам нататък... Какво означава грешка? Интересно, че на това, тук на тази картичка съм ползвала само зеленото, тук съм ползвала, съм решила явно да ползвам два цвята, но... Как го направя така? Не. Това не е окей. Значи го махаме, остава само, може би за това само зеленото. Може би съм се отказала от жълтото на другата. Не помня вече, признавам си. Когато човек прави нещо и минава време преди да го... Минава време докато тръгне да обяснява какво е направил, понякога се случва така, че да не помним какво точно сме правили, защо сме го направили. Това ми се случва последните 1-2 албума. С последните 1-2 албума. Такова е. Гледам да не се самовпечатлявам много от такива неща, защото няма смисъл. Няма полза. Няма полза да се шашкаме. Въпросът е да направим, да намерим ефекта от дефекта. Както обичам да се шегувам. Много ми харесват. Не знам кой го е казал, не помня кога и къде съм го чула, но много ми харесва, така че да направим ефект от ефекта. Доста полезно нещо. Доста полезна политика на мислене. Мислене. Този път квадратчетата са различни. Защото понякога съвпадат. Да речем, сега виждам, че тези зелените, дългите, са еднакви. Не знам как съм ги резала, те може би просто са на еднакво разстояние или как съм го учила, не е било търсен ефект. Определено не е било търсено като ефект. Но ето, че това квадратче е различно от другото квадратче като картинка. Ето, може да видите. И така, това е втория модел картички от това видео. Пак е кратичко, защото ако гледате предишните ми поредици, буквално сигурно ще ви писне. Безкрайно дълги, защото аз показах всичките картички. Това отнема време и така нататък. Сега стават бързи видеа. Защото мисля, че няма нужда от много туткане. И така, това са картичките, които направих това видео. Надявам се да ви е било интересно. Ако така, дайте палче нагоре, абонирайте се, не забравяйте да натиснете камбанката. Знаете си работата, не съм първия, нито ще съм последния човек, който ще ви казва какво да правите. И затова просто вие знаете как да си го направите. Благодаря, че бяхме заедно и до нови срещи. Чао, чао!